промениш нечие мнение, всъщност ти трябва да го накараш да се замисли, да го разколебаеш в вижданията му. За да го разколебаеш в вижданията му, трябва да се проведе един дебат. Или да го образоваш по тема. Хубаво е да почнеш с... Извинявай, пак ще прекъсвам, да му кажеш, че е кърмач, че млякото е кърма. Афектиране. И оттам нататък да почнеш да му обясняваш какво е неговото ниво, за да те приеме несериозно. Значи, ако му кажеш, че е кърмач, няма как да спечелиш неговото внимание, ще спечелиш отпор. Не, само в началото. Това са неща, за които може да се замисли. Именно. Значи, Афектиране. Което казваш, да му кажеш също една много... Конфронтация. Да го попиташ какво е млякото и дали има същество, което се кърми до края на живота и дали той се кърми все още. И сам да си даде отговора, че... Когато казваш да го попиташ, си малко по-близо до истината, защото не можеш да го провокираш да се замисли, ако не му зададеш въпрос. Значи човек, ако няма тактичност, подход и достатъчно интелект, няма как да го направи цялото това нещо. Така е. Няма как да бутне някой да го убеди и каквото и да му направиш, дори и вулгарно неща да го направиш. Всъщност не е нужно да си над средното ниво интелигентност, за да можеш да си веган. Не е нужно да си умен. Но за да превърнеш някой във веган. Не, познавам... Не се ли иска сила? Познавам, даже в тия 15-16 човека, които... Психическа сила. Правил аз вегани, с които поддържам някаква връзка, може да се каже. Има хора глупави. Не, става въпрос, за да си активист, не ти ли трябва някакво Значи, ниво? пак не е нужно. Значи, ако имаме една стабилна основа от активно ядро, ние може да обучим хората, следвайки един прост протокол, едни елементарни въпроси. Модел. Значи, със сигурност, някои хора са по-ефективни от други. Със сигурност, интелигентността и информираността по темата оказва голямо влияние. Така. Само, че е необходимо все пак да имаш някакво виждане и за човека срещу тебе, за подхода към него. Значи, за това е хубаво. Има някакви общи неща, но... Но е важно да се каже, че първо не се изисква голямо усилие, за да си активист, защото никой не те задължава да отиваш на акция всеки ден, никой не те задължава да отиваш на акция всяка седмица, никой не те задължава да правиш когато и да било, каквото и да било по темата. Въпросът е дали искаш, дали имаш мотивация, първото нещо, което е. После дали имаш енергия да го правиш. Това е много важно. И второ, е много важно да се получиш от хората с опит. Да четеш по темата, да слушаш хората, които са с опит, които виждаш, и хора, за щастие онлайн има много информация, има много клипове на успешни аутричери, от които може да се научим на много неща. И не е нужно активистите да са завършили 3 висшите, за да имат успех. Това не е гаранция, че са интелигентни. Да, това е друга тема. Да.